Ако търсите ефтини FIFA Coins, може да ги закупите от FIFACoin.com и да използвате промокода HEX за 5% отстъпка. Здравейте, аз съм Шаро Хекси и както виждате днес играем FIFA Ultimate Team. Преди да започна ще отворя два пака, като единият е Jumbo Premium Gold пак, а другият е Silver. От Silver естествено не очаквах нищо впечатляващо, така че имаме руска значка. Ха-ха, харесва ми. Както гледам с Gold пак е същата работа, тъй че да продължаваме нататък. Ето че намерихме опонент, сега да видим и неговият състав. Аз смених моя, за да имам по-висок рейтинг, но пак кемистрито ми падна. А сега този приятел, ако не ме убие, не знам. Леле, той ме скъса. Опаля! Е, дуспа! Фу! Тук трябваше да има дуспа, ей! Съдя! Ай! Тук направих моята класическа глупост. Ама, я оправихме. Леле, не мога да го настигна, вратар! Еми... Той само си минава на зигзаг и аз не мога да настигна. Тук се изложих. Той се изложи още повече. Хайде! Леле, човек, как няма да я вкараш? Ах! Хайде! Хайде сега! Аре, стреляй! Душпа! Айде! Айде, този път замина на кино! Дай му картон, бей! Веднъж така ме прецака. Втори път обаче съдята най-накрая взе едно хубаво решение. Опа, стой. Ами, Фалкао е за топката. Ще я ковем ли? Хайде, бум! Добре. Вкарахме, макар и да ни оцели ъгъла. И успяхме да изравним матча преди краят на първото полувреме. Еми, това е крат на първата част. Не успях да удържа за един на един. Често казано, той направо ме разби. Аз владея повече топката. Интересно, аз владея повече, той има 12 стрела, аз имам само 2. Ама как да стане работата, като неговите играчи тичат като коне, а моите са като бременни костенурки? Опа, къде заминахте? Ооо, това ми хареса! Тук двама направо отидоха за кафенце и накрая си карах гочето и нещо кръкаме сърби. Не в наказателното напред. Ах, тия бавни реакции! Тия бавни реакции сега ще ми костат гол, нали? Леле, тая вратаря май я хвана отвън. Не знам. Та, ако беше влезнала, не знам какво ще я направя. Дали това ще се превърне в най-драматичния матч? Удар! Не. Еми хора, след като хвърлих толкова много труд и ми беше наистина доста трудничко срещу опонент с такива играчи, успях да измъкна поне равенството. Сега да видим матч фактите за второто време. Имам 3 стрела, няма, защото той има 17. Като цяло направо ме уби, но пък важното е, че успях да удържа и завършихме 2 на 2. Започваме втори матч, да видим той с какъв отбор ще бъде. Добре, защо само аз нямам хубав отбор, аз нямам и пари за отбор. Аз съм най-бедния в тази игра. Къде тръгна бе, момче, бум! Демит! О! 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 Открихме резултата, бе! Тук ако си бях задържал топката, не знам. Не! Не мога да го настигне и пак ще ми вкара от ония шибани голове. Ох.
Това е крат на първото по време, искам да кажа, че и тоя предния и тоя сега са pay to win, опитват се с всяки играчи да спечелят мачовете, само че на този нещо малко не му се получава. И в момента е обратната ситуация като предния матч, само дето аз съм с ударите, а той е с малко повечето владение и по-малкото изстрели. Бум! Хайде, моето момче! Довиждане и до нови срещи! А сега де! А сега де! Тройката пристига и този човек като гледам ще рейдж куитне. Еми, съжалявам, моето момче. Ама тук що ти доказва, че ако си купуваш играчи и то скъпи играчи, това няма да ти донесе победа. Хора, това ще бъде всичко от това видео, надявам се да ви е харесало, ако е така може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и го речете. Бай-бай!